Здравейте, скъпи зрители на Code Health TV. Вие отново сте със семейно време с мен, мама Йоко. Днес при мен са един много готини хора, създатели на IDBG. Християна и Ивайло са контент-криейтъри, създатели на YouTube канала IDBG, в който имат над 691 000 последователи. Както в YouTube, така и в живота, Християна и Ивайло показват веселата страна на нещата, като едновременно с това поднасят тематично, стойностно и най-вече образователно съдържание. Заедно са от 7 години, а точно преди една година и два дни стават най-щастливите родители с появата на дъщеря им Ерика. Какво е за тях родителството и как се е променил живота им, ще си говорим с тях днес. Как сте, Сладури? Привет! Супер! Добър ден! Много добре! Ви, много сте усмихнати и готини. И така по снимките виждам, че Ерика просто е прекрасна. Не можем много да прилича да на майка си. Слава Богу! Да. Като се роди, много прилича на мен. Да, факт. Мота променят се нещата. Да. И аз в началото си мислих, че моята Ая прилича на баща си, обаче едно към едно се смени. Промениха нещата в последствие. Като беше новородена, хем беше новородено бебенце, а пък супер много приличаше на Ивайло. Много приличаше, защото чело това, мустаци, бърля. После и порасна красотата и стана като майка си. Сега очите и станаха момичешки. Има миглички такива, като ролбиса, дето изхвърчиш от тях. Велико е просто. Страхотно. Айде да започнем от началото. Вълнението на бременността. Като разбра, че си бременна, сигурно е било вау. Беше доста, да, така шоково, защото малко така някакси аз сякаш не очаквах. И направих се един тест и даже монтирах видео. Ние това сме го разказвали и преди. Даже го имаме кадър. 10 секунди след като ми казва, че е бремена, какво направих? Извадих трябва, почнах да снимам, защото... Вие всичко снимате, разбира се. Аз си монтирах едно видео и си цъкам там на компютъра и си направих тест. Той стои до мен и аз си монтирам и викам по време, чак се пак да го погледна, айде, нали? И само поглеждам, виждам двете черти и бях в пълен шок. И той беше в другата стая и аз само изкръщях обич и тръгнах и оттам вече малко ми бледнеят спомените. А тогава тестове с две черти все още беше положително нещо, не беше позитивно нещо. Да, и той всъщност тогава ми каза, че това е било най-стресиращото обич, което някога е чул. Аз съм на дивана и нещо правя, чета ли, играя нещо на телефона, нали? И съм си легнал, такъв, дигнал съм си краката, супер мързелив. И значи, аз не мога да го изиграя даже. Супер притеснение, с едно световното притеснение и страх в едно обич. Ето ни във втората част на предаването, където ще си говорим с една много яка мама. Мама Нинджа. Мария Пеева, позната още като мама Нинджа, е майка на 4 момчета, съпруга, баба, автор на книги, стопанка на няколко кучета и любима блогърка на хиляди българи. Нейните статии разсмиват, разплакват и карат хората да се замислят над различни житейски ситуации и състояния. Аз казвам здравей на Мария Пеева, а.к.а. Мама Нинджа. Здравейте, Мама Нинджа, как сте днес? Здравейте, много благодаря за поканата, много ми е приятно да съм с вас и с вашите зрители. Нека да започнем от това. Вие сте майка на 4 момчета. Не знам как се справяте въобще. Това е абсолютно геройство за мен. Какво е да си майка? Да си майка е едновременно най-нормалното и най-прекрасното, а понякога и най-страшното нещо на света. Сигурна съм, Сигурна съм, че минавате през какви ли не препятствия. Разкажете ни, хората казват, че със всяко следващо дете става все по-лесно. Това така ли е или е абсолютен мит? Знаете ли, една приятелка моя, която така по-късничко реши да роди, веднъж ми каза, че аз съм правила нещата много лесно да изглеждат и съм я заблудила. Затова си поставих за цел да не представям наистина майчеството като нещо чак толкова лесно, защото то не е. То всъщност не е. Но от друга страна, когато вече се е появил в твоя живот нов човек, всичко така се нарежда винаги. Ти така го нареждаш, че живота без този нов човек е немислим.
И от тази гледна точка, с всяко дете става по-лесно, защото вече си свикнал вече имаш някаква рутина, някакъв опит. Така е лесно. Но пък от друга страна, този нов човек е съвсем различен от предишния. И се сблъскваш с различни проблеми от тези, които си очаквал. Въпреки това, за нито едно не съжалявам от четирите си момчета. А как се справяте чисто логистично с дома си, с всичките животни, с мъж, с четири деца и естествено с писане на книги, хобита и личен така план, Аз съм ангажименти? късметлийка, защото момчетата ми са с разлика, с голяма разлика са. Примерно най-големият вече е на 27, а най-малкият тази година ще навърши 9. И всъщност истински трудно според мен, когато виждам свои приятели или други майки, най-трудно според мен е когато децата са близнаци или са породени с малка разлика. Там не мога да си го представя. При мен е лесно, защото всяко по-голямо дете има някакъв ангажимент в къщи, съпруга ми много помага и създали сме си графики, справяме се доста добре, бих казала.